Опа! Правя едно бързо включване, да хвърля малко светлина, какво става с проекта. Наложи ми се да почна нов проект с по-висок приоритет. Купихме това, дето прилича на къща. И сега общо взето цялото им време отива там. Трябва да я приведем във вид възможно най-скоро, за да можем да започнем да живеем в нея. Като начало изрязахме всичките дивотии, дето бяха обрасли и запалихме адските огньове. Тук пускам един да гори на бавен кадър, докато ви разкажа набързо защо ми отнема цялото време. До сега винаги при нужда от ремонти сме се обръщали към майстори и няма какво да се лъжим, преживяването си е филм всеки път. Но дори да оставим на страна човешките характери и взаимоотношения, по-сериозният проблем, поне за мен, е, че качеството на работата е силно занижено, а за капак цената на труда е в космоса. Аз като ще плащам луди пари някой да ми работи с краката си, то тогава мога и сам да си усеря къщата и да спестя една турба пари. Чудех се дали да започна втори проект в канала, обаче аз колкото разбирам от автомобилостроене, два пъти по-малко разбирам от строителството, така че мога да направя предаване как не се прави или документално колко пари се спестяват като си бачкаш сам. Не знам, не се реших за сега. От време на време снимам там да има материал, пък някой ден може да сгубя нещо. Ако не предаване, то кратко филмче поне. Иначе за проекта, преди да купим къщата, бях започнал новия епизод. Заребих се на още по-откачена идея да се направя зъбни колела сам. Пускам тук набързо няколко кадъра, а повече като излезе епизода. Та сега плана е да ремонтираме къщата и след като се нанесем, ще трябва да си построя голяма работилница, за което нямам никакво търпение. Толкова ми е досадно в сегашната, като се завъртя и се събарям по 3 неща минимум. Така де, надявам се това всичко да успея да го свърша тази година и по някое време до година да има епизоди с проекта. Аре!